Мислиш ли, че само ти си единствения, който чува този барборко и тези гласове в ума ти? Аз съм Алекс, сме този разговор от Ванкувър, Канада, както винаги, и тук говориме за барборкото в нас, този критичен глас, който доста често ни напряга и докарва доста големи проблеми. Днес ще говорим за това, че ти не си единствен, който чуваш този барборко в теб. Това е, може би, една най-важните неща, които трябва да научим всички. Научих аз. Години ред си мислех, че този напрягащ глас, си безспирно опрекващ, натоварващ, обвиняващ, стресиращ глас в моята глава, който не спираше и повтарящ се, разбира се, е нещо, което само аз чувам. Нещо, с което само аз съм се сблъскал и трябва да разреша. Уви, оказва се, че всеки човек, мога да го кажа абсолютно с факт, всеки човек на тази земя, интервюрал съм десетки хора, срещал съм с десетки хора по целия свят, всякакви националности, религии, без значение дали си беден, богат по средата, това няма значение. Имаш барборко на 100%. Има значение какъв тип барборко ще имаш, как си израснал, къде си се родил, в каква среда, какво имаш, какво нямаш и така нататък. Тези неща със сигурност определят наратива и разговора в твоята глава или формата, която ще вземе. Съдържанието, но не и това дали имаш или нямаш. Барборко имат всички. Ти не си специален, което е нещо хубаво. Разбереш, че чакай, не съм единствения, който се занимава с този барборко в главата си, който има този глас, който много често е критичен и натоварващ. Това е момент, в който може да си отдъхнем. Не съм сам в тази борба. Не е моя битка сама, самостоятелна битка, която аз вода. И това означава, че можеш да потърсиш подкрепа или помощ. Не помощ на това, окей, този човек е болен, има нещо нередно с него, какъв провал е, той търси помощ. От гледна точка на това, че това е глобален проблем. Е съвременен глобален проблем и решението му трябва да дойде като от общност, от нас заедно, не от един човек. И има много сериозни причини защо ти не можеш сам да се справиш с този глас в главата си. Давам себе си като пример и много от хората, с които съм се работил. Когато се опиташ сам да се справиш с този негативен разговор в главата си, примерно, това е момента в живота, в който се разбира, чакай, този разговор в моята глава ме натоварва, създава много напрежение, те като цяло създава неспокойствие в мен и дискомфорт. Не го искам да направя нещо да спра да мисля тези мисли. Дали се обърнеш към книги или писане или четене и време със себе си и повече мислене, това са ти горе-долу опциите. Ще прекараш повече време да разрешиш този проблем. Проблема обаче ти ще го... Защото когато се опиташ да го направиш сам, означава, че ти ще влезеш по-дълбоко в тези разговори. Защото ти ще почнеш да мислиш за проблема. Да се опиташ да го оправиш, да речем, с повече мисли. И когато го направиш това, е, че ще влезеш по-навътре в барборко. По-дълбоко. Ще го затвърдиш, ще завъртиш разговорите още повече. Ще направиш ситуацията още по-обърква. Причината про това е доста лесно може да се види, защото ти в твоето съзнание, в твоята глава, които ти си казваш, са между теб и барборкото. А разговорът е между теб и барборкото. Ти си инвестиран в този разговор. Защото барборкото се представя за теб. Си повярвал в това нещо, откакто си се родил или няколко месеца след това започва тази история да нараства и я слушаш цял живот. Няма как да не си инвестира в тази история, само ти това познаваш, този разговор в тебе. След като е така, и много трудно ще успееш сам да зададеш истински въпроси към този разговор. Да го предизвикаш. Зададеш достатъчно добри въпроси, които да изпитат съдържанието на този разговор в твоята глава. Да подложат на съмнение този разговор. Защото пак казвам, ти си инвестиран в този разговор, защото ти се приел за този разговор. Ти не го казваш като отделен човек. Този разговор не се води като отделен филм в твоята глава. Ти го казваш от твоята гледна. Има играч в този разговор, този актьор, така да наречем, барборко. Тази ситуация, която се върви в твоето съзнание, е от твоята гледна точка на барборкото, като ти си приял и ти го изпитваш.
Има чувство, като кажеш такова нещо, ей, то комшията, в твоето съзнание. Има чувство, което изпитваш в този разговор. Просто разговор без никакво значение за теб и за това как се чувстваш. Няма да се успихваш, като кажеш такова изречение, нито ще се чувстваш спокойно, ще се напрегнеш. Ще върнеш на лента всичките изживявания с този комшия, които сега ще ги продължиш. Това, което съм питан да покажа, че ти си главният актьор в филма на Барборкото. Главният актьор в разговора на Барборкото си ти. И този актьор, който е прожектиран в твоето съзнание, е имиджа, който си приел за себе си. Когато се включи този филм, ти го изживяваш. Независимо нали за комшията, съпругата ти, за децата, свързано им пред работа, политиката, колите, футболния отбор, хокейния отбор, каквото и да гледаш. Във всеки един разговор този актьор играе най-важната роля. И ти изживяваш не живота, а изживяваш тези филми, в който ти си актьор. Ти можеш да си на плажа, да си легна да си почиваш, филма се включва за вчера проблема в работата, ти си там, ти го изживяваш. На плажа си, слънцето да пече, вятърчето е духа, пясъка докосва краката ти, ти тези неща в момента не ги изпитваш, а разговора в главата и актьора, който изживява тази случка, която се е случила вчера. И ми това дали не е налудничо. Ако си честен към себе си, кажи това е налудничо, това е нормално. Не е нормално. За това говориме и водиме тези разговори. Този Барборков теб не е безобиден. Говорите, които водим, не са безобидни. Те имат материален ефект върху тебе и върху живота ти. Затова разбирайки, че това не е нещо, от което само ти страдаш и само ти изпитваш, е стъпка напред. Защото първо ти казва, това, че има нещо нередно с мен, има нещо в мен. Това са две различни изречения. Първото изречение казва, има нещо, аз съм щупен, или щупен от английски, звучи странно, но аз съм проблемен човек. Има проблеми в мен. Аз съм проблемен човек и има проблем в мен, са две различни неща. Първото казва, че не мога нищо да направя. Аз съм проблема. Второто казва, има проблем в мен, което означава, че мога да променя този проблем, защото проблем не е мен, а е в мен. Това е нещо, което професионалистите, с които работят, които може да работиш на тази тема, могат да ти покажат. Има професионалисти, терапевти, които могат да ти помогнат, но и приятели и роднини, които разбират, ще те разберат. Фактката е, че трябва да не го пазиш тайна. Когато си разбрал, че има глас, от който искаш да се отървеш или искаш да намалиш влиянието му в твоя този вътрешен Барборко, следващата стъпка е да не го пазиш тайна. Те е срам да говориш за това, да не те е срам да потърсиш хора, с които да говориш за това. Близки или професионалисти. Защото тези хора могат да валидират тези разговори в тебе. Когато ти си говориш сам на себе си, ти много трудно ще разбереш дали това е истина или не, защото ти си във филма. Но когато кажеш тези неща на някой твой близък, който разбира кой искаш да обсъдиш, или професионалист, те ще кажат, чакай малко. Да, и може да има някакъв проблем, в който трябва да работим. Но всичката тази окраса около този проблем, който първо каза, и това е грешно, нищо, какво направих тук, и какво, ако това стане, добре, това може да го, тук може да се поправи. Това проблем може да го реши. Ама пък виж, моят приятел, той го не прави такива неща. Негови живот е много по-лесен. Виж как Барборкото може да тръгне по различен път, пак да те вкара в негативен филм. Професионалист, с който работиш, или твой приятел, пак казвам, те трябва да разбират какво искаш да свършиш. Не само да удължават филма и да го правят още по-негативен, апокалиптичен. Защото Барборкото там е цар. На приятела ти Барборкото, ако е такъв, това ще стане още по-прекрасно за тебе в кавички. Така че те могат да проверят да кажат, дай да отделим фактите от историята, която Барборкото ще нареди. Има разлика. Барборкото е цар на украсяване, но негативно. Ще вземе ето такава ситуация, мъничка, и ще я превърне в такава ситуация нереална, с хиляди варианти, кой от кой по-негативен, може да се случат, ще се случат, а ако се случат, ти това го изживяваш. Не можеш да се абстрахираш от това, след като тези мисли са в твоята глава и ти изживяваш главния герой, Барборкото, който ги води. Тези хора около тебе, не държиш това като тайна. Както аз го правя сега. Но говоря на тази тема, защото ме кара да се чувствам по-добре. Хората около мене, когато споделя, когато работя с хора, могат да ми кажат, тръгваш Барборкото и тръгва на много дълбоко, чака да го спрем. Това не е вярно. Почва да създава сценарии, които не са верни. Тук обаче има нещо, което, или ако е нещо вярно и трябва да работим върху нещо, проблем или ситуация, нека да я отделим
украсите на барборкото и да видим каква е реалната ситуация. И така можеш да наистина да израснеш, да се отделиш от барборкото и това личностно развитие, за което говорим, може да бъде много ефективно. Когато има хора около теб, които ти помагат в процеса. Самичък ще се загубиш още повече в тупката, в ямата на барборкото. Няма как да е по друг начин. Трябва ти външен фактор, който да те изкара от филма и да провери този филм реален ли е? Този човек трябва наистина да разбира какво искаш да постигне. Ти си много повече от този глас в твоята гласа, сигурност от барборкото. Много, много повече. Но, карайки време с този барборко, може да даде илюзията, че това не е така. С това споделяй, да не те е срам или страх да споделиш с хора от тебе по най-добър и приятен, не до следващия път и до тогава по-малко барборко и по-добър, много, много по-добър живот.